Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Видинска света митрополия и телевизия Видин Духовно огледало. Аз съм архимандрит Поликарп и всяка събота от 11 часа и 30 минути сме заедно във времето за вярата, надеждата и любовта. Навлизаме в 14-та неделя след неделя подир въздвижение. Неделното евангелско четиво, което ще разгледаме днес, е взето от Евангелието на евангелист Лука. Интересна е 18 глава от Евангелието на Свети Лука, в която като на филмова лента преминава пъстър калейдоскоп от съвременници на Христос. Те представляват както положителни, така и отрицателни примери. Тук е упоритата вдовица, смиреният митър и надутият фарисей, невинните деца, богатият началник, слепецът от Йерихон и главният митър Захей. Когато приближава до Йерихон, Христос се среща с един изоставен от всички просяк, който зависи от милостта на ближните си, за да живее. Евангелистът описва мястото на срещата много точно. Просяците тогава седят обикновено при градските порти, през които хората влизат и излизат. Лука не споделя името му, но Марк, апостолът, разкрива неговата фамилия като Вартимей, на еврейски син на Тимей, вероятно съкръщение от Тимотей. На гръцки Тимотеос означава този, който почита Бога. Това име не е еврейско, а елинско и вероятно бащата е бил грък, приел доброволно юдейската вяра. Като сакатият просяк при портите на Йерусалимския храм, той моли минаващите за милостиня. Вартимей вероятно получава толкова подаяния, колкото да оцелее и да води мизерно съществуване. Както става ясно от разказа, Вартимей не е сляп по рождение, а загубва зрението си по-късно. Този вид слепота е по-болезнен, защото слепецът има жив спомен за времето, когато не се е различавал от зрящите хора и се е наслаждавал на светлината и красотата на сътворения свят. Щом човек загуби едно от сетивата си, особено зрението, другите му сетива се изострят. Но на Вартимей не е нужна особена интуиция в този ден, за да долови, че тълпата, която идва по пътя към града, е много по-голяма и шумна от обикновено. Хората са привлечени от един център, един магнит, една личност – Иисус. Слепецът няма как да го знае. Той запитва някого какво е това. Един от минувачите му отговаря: Иисус Назорей, т.е. от Назарет, минава. Щом Вартимей чува тези думи, той започва да крещи с цяло гърло: Иисус е сине Давидов, помилуй ме. Минаващите го мъмрят да млъкне, но този човек усеща, че неговият шанс е сега или никога. Той продължава да вика: сине Давидов, помилуй ме. Глаголът помилвам или оказвам милост има същия корен като думата милостиня. Викът на Вартимей не е безпомощен и отчаян, а гласовит и настойчив. По принцип, повечето инвалиди са съкрушени и потиснати от своя недъг. Кое придава дързост на просяка от Йерихон? Кое го кара да бъде настойчив? Кое укриля неговия порив? Тази неподозирана сила у него е вярата. Тя поражда пламенността на желанието, което преодолява съпротивата, укорите и неудобството, за да постигне желаното. За да бъде наречен някой син на Давид, като титла е равносилно да бъде назован Месия. За юдеите това определение означава обещание от Бога потомък на Давид, който ще седне на трона на Израиля. През по-голямата част от твоето земно съществуване и служение, Иисус не потиква хората да го наричат Месия, защото веднага би бил арестуван като бунтар. Но сега часът му е дошъл. Той е поел към Йерусалим, където ще бъде разпнат най-вече заради неговия отказ да отхвърли титлите Христос и цар на юдеите. Когато Вартимей се провиква към Христос, той не търси дребните пари, които другите снисходително хвърлят в паничката му. Той очаква много повече и има единственото вдъхновено и върховно желание на всеки слепец да прогледа. Но за разлика от множеството зяпачи, които обграждат Иисус, просякът притежава силна вяра, защото го нарича Господ. Но защо Спасителят го пита: какво искаш да ти сторя? Не е ли ясно?
Може би два са начините, по които разбираме. Две са причините да събуди вярата му, за да я изрази открито пред всички, или да помогне на страдалеца, на страдащия, за да уточни какво точно иска от него. Исус произнася само две кратки изречения. Прогледай, твоята вяра те спаси. В този момент чудото става действително открито пред всички. И изложението на евангелист Матей се говори в неговите писания за двама слепци от Йерихон, изцелени едновременно, когато Христос се докосва до очите им. Кое излекува? Словото или докосването му? Понякога той само докосва, друг път Христос докосва и говори, трети път само говори. Поведението му е вътрешно, свободно и не се подчинява на постоянен шаблон. Той насърчава хората следващия път, когато се сблъскат с непреодолимо препятствие, да се молят с вяра и да се доверяват на Бога, а не да прибягват до самозвани знахари или да стигат до самоубийство, крайност. И какво прави слепецът, когато проглежда? Дали пощурява от радост и отива да се напие с другите просеци? Дали се отдава на буйна веселба и хвалба из целия град? Не. Той веднага се присъединява към Христос. Не за да търси като другите повод за сензация или подигравка, а за да прослави Бога. Той е готов. Той не се нуждае от подкана, както другите. Той е човек, който поставя вярата над всички навици и условности. Сред апостолите Вартимей служи като живо доказателство за всемогъщието на Бога. Той не само възприема Божията слава, но я разпространява и възвестява. Случаят с Вартимей е изключителен пример за силата на вярата, която е проявена от един обикновен човек, смятан за утайката на обществото. Вяра не на съмнението, на колебанието, на мъдруването, а на енергичното действие, което води към телесно и душевно спасение. Амин. Продължаваме в духовно огледало, уважаеми зрители, с нашия гост. Днес при нас е господин Богомил Петров, виден видински общественик, който е добре познат на всички вас. Здравейте, господин Петров. Здравейте. За мен е голяма радост, че приехте поканата да участвате в духовно огледало. Ами аз ви благодаря за поканата. Както казах и в началото, вие сте виден общественик. Но преди това, преди да бъдете общественикът, когото днес познаваме, вие сте и голям спортист. И не просто спортист, а световен шампион. Човек, който е прославил не само себе си, но и България. Прославил и Видин, който е известен по целия свят. Бихте ли ни разказали с няколко думи за своя живот, за пътя на вашето израстване като спортист? Кой ви запали към спорта? Кой е всъщност и вашия спорт, който така привлече вашето същество? Един куп въпроси. Точно така, в началото. Който е обособен в един въпрос, който е спортът. Спорта ме запали, може би ние децата се запалихме от начало, като аз съм минал, наскоро казах и на внука ми, през 5-6 спорт. Единия гребане, другия гимнастика, футбол. Направо от футболното игрище ме взе треньорът Илия Николов, Бог да го прости, който създаде неповторимата видинска тежка атлетика, която за сетен път го казвам, е люлка на световната юношеска тежка атлетика. И това би трябвало да се повтаря от нашата Българска федерация. Не знам защо, като че ли избегал този въпрос, но да продължим за мен и за себе си. Ние бехме деца в бившата циганска махла, която е до гарата, сега не е там. Тя е преместена, около 11-12 момчета и сами се бехме ориентирали към различни видове спорт, учейки се от филмите, от книгите. Тогава четехме изключително много книги, сега се чете интернет. Да. И така, моите приятели се ориентирах към лека атлетика. Аз също бех лека атлет, но защо избрах една най-неподходяща за мен дисциплина 800 метра, за която се оказа, че не съм пригоден и колкото и да тренирах, не мога да достигна никакво равнище. И след това
гимнастиката, плуването и Дунава ни дадоха своята захвалка и аз винаги казвам, че минавам всеки ден покрай Дунава, да се зареждам с енергия от тази велика река и неповторима. И в крайна сметка се спряхме на спорта вдигане тежести. Един ден, това е било в много далечната 1958 година, на 6 октомври, Илия Николов, бъдещия ми треньор, дойде и каза: вие сте Богомил Петров, имате силови данни, така и така. И същата вечер се бехме събрали около 15 деца. Аз дигнах 80 кг, което беше голяма тежест, 20 кг над теглото ми. Изхвърлих 60 и повдигнах 70. Тогава той ме нарече бъдещ шампион, еди какво си, нали, и каза нещо, за което бехме чели в книгите, че всеки трябва да носи във всяка си, нали, не дипломата, а желанието да стане световен шампион или олимпийски или така нататък. И от този ден той каза и следните думи. Питахме кога ще тренираме и по колко ще тренираме. Всеки ден по много. Да. Това бяха първите му думи. И така, спомняйки си и връщайки се почти 50 години назад, мога да кажа, че от тогава това стана второто ми аз спорта. Дори мога да кажа, че някой път не наблягах изобщо много на учението, аз се ориентирах повече към тренировката. Освен това, който той ни тренираше, вкъщи имах гира, с която се занимавах допълнително и около мен се въртяха изключително много деца. Нямаше и те удоволствия, които ги има в момента. Да. И тогава децата се ориентираха към два вида спорт. Футбола, вечното, ясно. Но другия беше гребането и вдигането на тежести. През зимния период, когато не се гребеше, и гребците тренираха заедно с нас. И така цялата тази аудитория от връстници, 14, 15, 16, 18 годишни, аз започнах късно, между другото, към 18 години, но вече изграден като личност и физически изграден, с определени силови данни. И още на първите състезания там се загледахме треньорите от националния отбор. На второто състезание поставих и национален рекорд и от там тръгна всичко, за да се стигне след 6 години упорит труд, всекидневен, до световния ми рекорд, който е поставен в София, но много мисля, че е поставен в Япония. Не е в Япония, в София, в националния стадион, в залата за баскетбол, утвърден в Япония. Да, и затова 1964 година, което беше на едно тържество. Имаше там, ме извикаха, дори едно от момичетата имам го на снимка, с нея имам, тя ни посрещна и на аерогарата и тази снимка е една от снимките на живота ми. До мен са треньора по борба, до мен е и треньорът, който участвал, по-скоро съдия по борба от Ново село, който участвал на 8 олимпиади, и от другата ми страна е генерал Владимир Стойчев. Една изключителна личност за България и българската история и българския спорт. И там така всичко тръгна, се стигна до Япония и мога само да кажа, че първата дума, която съм научил на японски е домо аригато. Благодаря. Благодаря, да. Това е хубава дума, наистина. Да, точно така, защото тази дума благодаря, да благодари. Е най-употребяваната и най-ценната дума, така според статистиката се говори за България. Да, така е. Как беше приет този рекорд? От хората около вас, от вашите роднини, вашето семейство, от хората в България, във Видин най-вече? Рекордът беше с небивал ентусиазъм. Тогава рекорди не се поставяха така, сега рекорди станаха много. Това беше първия световен рекорд по измеримите спортове, не без техническите, защото преди това нашите парашутисти поставиха много световни рекорди, но този е първият рекорд за нашия спорт. Не само вдигане тежести, а и в другите. Но това е след Втората световна война. Има един спорен рекорд на Любен Бозев, който е поставен 29-та година по вдигане тежести, но той е поставен, както се говори, на тренировка и не е узаконен, но сега го водят като първи световен рекорд. Но това е тези, които се занимават с спортна история, да го отчитат в исторически аспект. Другото, което в семейството,
каза, ти най-после постигна това, което искаш. И викам, аз съм в началото на това, което съм постигнал. Пазили сте спомен за това, което казахте в началото? Да бъде някога, да го имате като мечта, да постигнете мечтата, такъв... И извадихме мечтата от спортния сак, така да се каже. Живота си, да. Но живота ми поднесе много от нещата, които мога да кажа, негативните неща или тези, които ми се поднасят в живота, не ме правят по-слаб и правят ме по-силен. Колкото повече неприятности срещам, толкова повече като че ли се не озверявам, а създава се повече енергия идва в мен, за да мога да се преборя с тея. Ами, случиха ми се, майка ми почина в ръцете, баща ми почина след това и аз изведнъж се озовах. Така трябваше да завърша като частен ученик 11 клас, тогава имаше 11 клас и след това се ориентирах и записах в Висшия институт за физкултура и спорт Георги Димитров. И там беше по другият ми път, където работех и 8 години бех в националния отбор, без да мога да направя нещо, което би могло като да стане евентуално мечтата на всеки спортист да стане олимпийски шампион. Като си спомня сега и олимпиадата и сега все едно, че е на кадър пред мен, виждах как награждават моите колеги от другите страни на олимпийската площадка и издигането на това, на пиедестала и викам, тъйди и аз ще застана някой път тук. Но пък месията, така да се каже, определението е аз да поведа. Така е. Без да се величая, да поведа хорото и да поставя този световен рекорд, защото само няколко години след това имахме двама европейски шампиони. Иван Абаджиев, изключителният треньор, който няма аналог в света като треньор, дойде в Видин и 68 година на фестивала в Видин, който се проведе, защото вдигането на тежестите във Видин беше издигнато на свръхвисота. И тогава се построи и спортната зала за този световен младежки фестивал. Тогава на това състезание един видинлия Людмил Страшимиров стана първи. Сега той е един от треньорите на националния отбор в София и той е човека, който е постигнал, който не може да постигне като състезател, го постигна като треньор. Той има в неговите редици на тези, които е подготвил и олимпийски шампиони, и световни шампиони, и световни рекордьори, включително и спортист на годината под Стефан Ботев, който го наричат австралиец, но той не остана в Австралия, се върна в България. Вие имате много положителни, да ги наречем в положителна така насока страсти. Занимавате се с фотография, една от големите ви така хобита, едно от големите ви хобита, ако мога така да го нарека. Кое ви кара да се занимавате с фотография? Какво намирате в фотографията? Ами аз с фотография се занимавам още от ученик. Дори помня, че имаше тук 2-3 фотоапарата с мена, в Видин се движиха и ги раздавахме, отминавах от ръце на ръце, като най-малко стояха при собственика и с него заснимах неща, които сега с умиление ги гледам, дори като аз забравих да кажа, че съм занимал и с технически спортове, а именно това е безмоторно летене, парашутизъм и авиомоделизъм. Бил съм областен шампион тогава в Врачанска област като авиомоделист и с този апарат имам заснети демонстрации на празниците, определените празници, национални празници пред трибуните, с парашути, с това. И сега, казва го с умиление, гледам на това. По-нататък фотографията, частично се занимавах с нея, но истински започнах да се занимавам, когато се роди внучката ми и направих първите снимки и почвах да проследявам развитието им. И само на стотната си фотоизложба представих 1000 снимки на внучката от рождението си в рамките на 2 години. На 2 години. И по-нататък предричаха ми, айде да я докараш до 1000-ната, викам, това е невъзможно. И действително го мислех невъзможно, но сега съм на 998-та. Подготвяме 1000-ната, с Божия помощ, с помощта на духовенството, защото тя ще бъде, без да кажем точно къде ще бъде, няма да бъде във Видин, но ще бъде на духовно място и ще бъде 1000-та. Ще търся, след като
мине тези аспекта за избора на патриарх, след това ще се втурнем, така да се каже, за да може да изпълня това, с което да завърша 1000-та, а това, че ще стигнем 1000-та, не значи ще приключим с фотографията. Фотографията е един необятен свят. Така е, така е. Колкото повече навлизаш, толкова повече осъзнаваш, че не си постигнал това, което можеш да постигнеш. Така е. Нека засегнем обаче и една друга насока, в която ти работиш и се развиваш, това е екологията. Вие сте един видински еколог, известен. Кое ви кара да се занимавате с екология и има ли нужда човечеството, има ли нужда Видин от екология? Екологията е нещо, с което всяка сфера, която се сблъскаме в живота и всеки ден, където и да живееме, ние се срещаме с екологията. Да. И обикновено всички хора би трябвало да бъдат един по-малко, други повече, да бъдат съпричастни на екологията. А лично аз в екологическия аспект, без да го осъзнах много по-късно, това е внесъл в мен дядо ми, който е арменец. Той е живял в Турска Армения, по склоновете на планината Арарат. И той е избягал от турците, защото е видял как избиват семейството му и така нататък. Озовава се в България, воюва 7 години за България и след това той ми даваше примери, за че човек трябва да бъде чист, че около себе си трябва да поддържа чистота. Умишлено ни караше къде са желания, къде без желания го вършихме, но това започва от къщи и започва от дома, затова екологията трябва да се вкара от дома в училището и след това определения индивид да се разгърне и да върши това, което би трябвало да се върши. А на фона на това, което се върши по света, много от хора, много политици и много хора с власт би трябвало да осъзнаят, че екологията не е вече необходимост. Тя е задължение към всеки, защото виждаме какво става по света. Така е. Различните болести, които идват от замърсяемостта и от още много неща, които са вредни за живия организъм. И това е, за Видин ние създадохме и едно обединение, едно сдружение, което в момента прекъсна дейността си и до година мислим да го възобновим. Това беше екология, спорт и туризъм. В разстояние на 10 години ние предлагахме и са причастни към всички останали в града институции и го проведохме 10 пъти с 10 бала на спортиста, с 10 бала на еколога и на турист. И да ви кажа, че във Враца се опитаха да копират това нещо и дори идваха да ни питат, ще разрешим ли библиотека да има. Ние не сме го патентовали, те могат да го вземат, но все пак не може да забраниш, а и не може да ги спреш, а и изпитваш и удоволствието, че и нещо копират и нещо искат от нас. И за това смятаме до година. Аз 6 пъти съм номиниран за еколог на годината по от това сдружение с съучастието на кмет, областен управител, духовенство, защото мога да кажа с всички, че винаги духовенството е било в ръка за ръка с нас и сега, ако сте забелязали във всички покани, аз споменавам и името на дядото, негово високо преосвещенство, видинския митрополит Домитиян, за това, че ние вършим едно общо нещо, в което трябва да вкараме и предимно младите. Аз работя с младите и вие знаете, защото и вие сте в ръководството на екологията, която е към туристическо дружество Бонония, че там стремежа ни е с двете изяви. Едната е пролетно време, а другата е есенна. Пролета, за първия ден на пролета и Световен ден на водата, се провежда екоконкурс, който няма аналог в България и тази година, която идва, ще бъде 16-ти. В същото време, есента на 23 октомври, в рамките на видинските празниците на град Видин, ние празнуваме Деня на видинската екология. Също няма аналог в България и би трябвало това вече да се поеме на една по-широка основа и да може тези дати, които са така и знаменателни, да бъдат и като основа за нещо
по-голямо, по-велико за нашия град и за нашия Видин Северозапад. Да. А Видин Северозапад, аз казах, че съм непоправим оптимист, но Видин го очаква невероятен просперитет, но изглежда трябва да мине по трънливия път, докато стигне до широката магистрала. Така е. Винаги е било така да се развива човек, чрез страданието, през страданието, за да може да оцени. Така е. Говорейки за чистотата, за екологията, за поддържането на цялото творение, на всичко това, което ни заобикаля, нека поговорим и за духовната чистота. Днес се навършват 124 години от блажената кончина на видинския митрополит и пръв екзарх на Българската православна църква Антим I, както имаше и изложба в негова чест, една от литографите, представена от Държавния видински архив. Той е наречен патриарх, антипатриарх на българите. Още от тогава, без да е възстановена българската патриаршия, той е наречен патриарх на българската църква. Какво е, зная, че имате така отношение към личността на дядо Антим I, към всичко това, което той е направил за държавата, за църквата, за Видин. Как вие разглеждате личността на Антим I? Ами аз, като казахте за Антим I, изпитам умиление от факта, че се споменава неговото име, защото аз го поставям на едно от първите места в развитието на нашата история, не само духовната история, но и на нашата най-съвременна история на Третото българско царство. Да. Преди 5 или 6 или 10 години, когато започнах да чета за Антим I и то обстойно, виждах какъв титан е той в нашата история, светска и духовна. И тук ще цитирам само думите на професор Дойно Дойнов. Няма човек в нашата история, след патриарх Евтимий, който да е съчетал така духовната и светската власт и да е допринесъл толкова много, колкото никой друг за нашата история. Това нещо стои като някакво мото пред мен и изключително много ме дразни факта, че много историци и много хора, които се занимават с историята, някак си остават името на дядо Антим в някакво забвение. И това е причината в многото неща да се срещам и с вас, и с негово високо преосвещенство Донекян, и с дядо Сиони, и с хора от светската власт на Видин. Написали сме повече от 100 писма, за което вие сте информирани, знаете, до всички митрополити, до президент, премиер, Цецка Цачева на парламента и други институции, Тракийското общество, получиха с, може би от 100 писма, се получиха 4-5 отговора, което за мен говори показателно, че тези хора, някои от нещата, които са изпратени като писма, са отишли в кошчето. Лично съм говорил с президента Георги Първанов 2 пъти. Той си записа, взе това, но предстояше му да сдава поста си. Сега отново ще възобновиме тази дейност, защото аз казах, че като се захвана за нещо не само аз, а и с хората, с които работя, трябва да го доведеме до някакъв сполучлив край. Така е. А с вас говорихме, че трябва да създадем някакво движение за Антим I, да приобщим млади хора, възрастни хора, хора от всякакви, точно така. които да помогнат. А в същото време вие предложихте, което е изключително, с това движение да включим и нашия зоографски манастир. Така е. Вие го формулирахте, аз точно не мога да го кажа сега как беше, но и това нещо да ни подтикне отново, както и изпратените писма, да има медал, орден в 3 степени, който да се дава на Денят на будителите и това да се направи в нашата държавна монетарница, след като се нареди от определените държавни органи, а то идва от президента, ако се не лъжа. Така е, да. Другото да кажа, че един от будителите на България преди създаването на Третото българско царство е и Антим I.
В същото време, като гледам плакатите, не виждам неговото лице. Така. Защо е пропуснато и как е пропуснато, не знам. И до това ще се отнесеме до тези, от които зависи в картата на България да се постави и неговия образ като един от първите будители, защото неговия образ под някакъв начин е поставен в сега паметника на Александър II, освободител, който в момента се ремонтира и там някъде е вграден. Значи Арналдо Цоки е преценил, че този титан на българската история, духовна и светска, заслужава, а някои наши историци са го пропуснали. Другото, което направих около 20 изложби, в които основното е за дядо Антим I, с целта да бъде канонизиран, с целта да бъде създаден орден, да бъде създадена марка и монета. С неговия образ. И какво по-добро от това би било следващата година, днешния ден, ще бъде юбилей на 125 години от неговата кончина и от това, което той ни е завещал. Защото той ни е завещал много всичко, което е имал, той го е раздал под една или друга форма, както и едно от училищата. Той спонсорирал, разбира се. А и многото неща, всичките награди, наградите или подаръците от Александър II, които са ме дадени, той ги е превърнал в пари и ги е предал на определените органи, за да се използват за полза роду, как се казва. Другото нещо, което е за това, както казах и преди това, че трябва да направим нещо. Ние, ако не го направим, не виждам кой ще го направи друг. Ние трябва да направим това, което е по силите и във възможностите. Ами, дай Боже, в тази насока наистина Видин да се обедини и личността на Антим I да заеме онова място, което не само историята е наложила да има, но като духовници, ние, обикновените хора като миряни, наистина да придаваме значение на неговата личност. Това е необходимо и от няколко години самата митрополия, знаете, прави всичко възможно за популяризирането на неговата личност, а пък има и една така идея от страна на областна управа Видин да се направи национално честване за Антим I с всички институции, с църквата, разбира се, в главе. Дано, дай Боже, това някой ден да стане. Той дали ще бъде канонизиран или не, в сърцата на хората, ако е наистина светец, това е достатъчно, това е важно, това трябва да бъде. Само да допълня, в 1000-та изложба, ако много хора са забелязали, понеже тези покани са изпращани до най-висши наши органи, в 1000, в нулевата част, където е трите нули, в средата е дядо Антим, а от двете страни са Васил Левски и Христо Ботев. Каква по-добра, по-добро представена. И другото, което исках да добавя, че наближава и неговата 200 годишнина от рождение. От рождението му, така е. Което ще бъде само след няколко години, а те годините бързо текат. И през тези 4 години ние ще направим това, за което аз говорех, казвам го със сигурност, и за канонизацията, и за монетата, и за ордена, и за марката и плик с неговия образ. Един последен въпрос. Всички казват, че сме в криза. Финансова, духовна. Как човечеството, как ние, всеки сам по себе си, може да излезе от тази криза? Пита ви не случайно, защото сте спортист, духовен човек, човек на науката, на изкуството. И от тази гледна точка именно, ако можете да отговорите. Ами ние сме попаднали действително в една криза, с която не сме се сблъскали и самата държава не се е сблъскала и виждам всекидневно хората не се усмихват. Много малко хора се усмихват. Ами поне усмихвайте се, не товарете ближния или съседа до вас с вашите проблеми и обратното, той да ви товари. Другото, което е, използвайте всекакви възможности, за да може да излезете лично и обществено от кризата. Така. Помагайте си.
Аз вече почнах да говоря като духовник, но аз... Задължение на всеки един човек е това, не само на духовниците. Всеки има своя ниша в живота. Така е. Дори ако пропуснал една, сигурно има друга по-малка, в която може чрез себе си, а във всеки един от нас е заложено нещо, за което и ние не знаем, но през време на трудностите го осъзнаваме и може да го доведем до един успешен край. Амин. Амин. Господин Петров, благодаря за това участие благодаря, и дай Боже да се виждаме отново в духовно гледало. Благодаря. А ви, уважаеми приятели, останете с нас, ще се видим след малко. В рубриката за предстоящ църковен празник, воден от архимандрит Евтимий, ще ви запознаем с празника на Свети Николай Мирликийски чудотворец. Уважаеми зрители, на 6 декември честваме паметта на Свети Николай Мирликийски чудотворец. Свети Николай се родил през втората половина на 3 век. Семейството му било знатно и богато. Когато стигнал юношеска възраст, неговия чичо Николай, който бил епископ на град Патара, оговорил родителите му да посветят сина си на служение Богу и скоро го възвел в свещенически сан. След смъртта на родителите си, той употребил богатото си наследство за добри дела, старайки се да не го знаят тия, на които правил благодеяния. Той помнел Божията заповед да правим добро с кришом и да не търсим за него светска слава. Преданието разказва как спасил един обеднял човек с 3 дъщери. Когато изгубил всичките си пари, човекът бил решен на всичко да продаде дъщерите си дори. Но светецът не позволил това да стане. Една нощ разореният получил неочакван дар – кисия с жълтици. С нея оженил едната си дъщеря за богат жених. После получил нов дар – кисия с жълтици и за втората си дъщеря. После за третата. Накрая и за себе си намерил жълтици. Хукнал да гони странника, който му подхвърлил парите. Тичал след него бездеханно и в мига, в който почти го застигнал, съзрял в него Божия пратеник и осъзнал, че само такъв можел да бъде той. В дните на своя живот Свети Николай пожелал да се поклони на Божи гроб. Когато тръгнал в морето, се разярила буря и един моряк паднал от върха на корабната мачта, като всички мислили, че е загинал. Свети Николай възкресил моряка и с молитва успокоил морето. От тогава е останала славата му на повелител на морските бури и закрилник на моряците. В жестокото за християните време при императорите Диоклециан и Галерий, Свети Николай бил епископ в град Мир. Очите му видели много мъчения и смърт. На Възкресение Христово в Никомидия в храма били мъченически изгорени 20 000 души. Мнозина били хвърлени в затворите. Затворен бил и епископ Николай. Спасително за християните се оказало времето на Константин Велики, който не само прекратил гоненията, но и сам приел християнството. През 325 година бил свикан Първия Вселенски събор в Никея. На него присъствали всичките тогавашни 318 епископи. Огромна заслуга за разбирателството, постигнато след дълги дискусии на този събор, имал мирликийския епископ Николай. Всичките му дела до края на живота му през 342 година имали за цел да умиротворяват, да закрилят и да дават изцеление. Погребали го в катедралата на град Мир и сред вярващия народ се носила мълвата за благоволното миро, което оросявала мощите му и от което всеки можел да получи изцеление. През 1099 година мощите му са откраднати от италиански моряци от храма на град Мир и се пренесени в град Бари, Италия, където се пазят и до днес. По-късно
частици от тези мощи са дарявани от Римокатолическата църква на различни поместни православни църкви. Такава частица се пази и почита и в храма Свети Николай в град София и Созопол. В днешната рубрика за църковна книжнина с водещ свещеник Петър Христов ще ви представим книгата или по-точно книгите «Житията на светиите». Добър ден, уважаеми зрители! В днешната поредица за църковна книжнина ще ви представим «Житията на светиите», издадено от православния манастир Свети Георги Зографски. Те са разделили за по-удобно житията на светиите по месеци, така както те се честват по църковния календар. За полза от четенето на житията на светиите може да се говори много, но ние бихме искали да припомним само следните думи. Ако Църквата Божия не вижда полза в тях, не би ги приела. Те не са съставени нито от лукави и преластителни слова, нито от красиви и изискани изрази, а от здрави и смирени думи, можещи да съкрушат сърцето и да умилят душата. Те са сладки и полезни за истински желаещите да се спасят. Затова и нашето горещо сърдечно желание е колкото се може повече хора да се ползват от тези четива, да вкусят от изобилните духовни плодове, да наситят душите си с тази добра храна, да се укрепят в доброто, да се утвърдят във вярата и надеждата на Бога, да се изпълнят с духовна радост и утеха, като видят великите и чудни Божии дела. И като станат съпричастни в душите и сърцата си на живота и подвизите на Божиите угодници, описани в тези трудове, да се сподобят с тяхната вечна участ, вечната радост и блаженство в царството на Отца и Сина и Светия Дух Бога, на когото подобава всяка слава, власт, чест и поклонение, сега и винаги и во веки веков. Амин. Скъпи приятели, така завършва нашето предаване. Който от вас иска да се свърши с нас, може да направи това на интернет пощата ни www.duhovnooglедало@abv.bg. Пожелавам ви от все сърце благодатна и мирна седмица. Бъдете духовни, пълни с вяра, надежда и любов. Останете с програмата на телевизия Видин. Довиждане.